за следобедна закуска, един Citroen. Кожен плюс текстил. В момента в текущо пране. Половината тавана е направен, както виждате. Аз ще донаправим другата половина. Пара почистен. Почистена кожа. Почистен, чистен текстил. Калцуна за държителния. Пластмасата, както виждате. И за да разбира се багажник. Димна Бистрица и... Толкова съм се насетил на море, че да ще и да го виждам. Ама той аз всека година ходим по 10 пъти. По 10 пъти. Аз съм живял там.